след като завършим сега брифинга тук, народните представители Петър Петров и Елена Гунчева ще внесат нашата жалба в Конституционния съд и ще искаме, ще настояваме, разбира се, колкото е възможно по-бързо решение. Аз не се съмнявам в решението на Конституционния съд, защото тази жалба, тази практика с зеления сертификат вече на много места в света намери своето оборване от аналогични съдебни институции в други държави. Да не говорим, че и по-голямата част от държавите, които я въведоха, вече започнаха да я премахват. Доказано вредна, доказано безполезна, доказано антиконституционна и незаконна. Разбира се, ние сме длъжни да спазим процедурите. Това на нас не дал като право нашия избирател, това правим в момента. Искаме да изразим благодарност на всички тези народни представители, които подписаха жалбата, за да може тя да стане факт. И се надяваме в най-скоро време Конституционният съд да вземе решение, с което да защити правата на всички български граждани. Още веднъж подчертавам, не става въпрос за депутатите, става въпрос за абсолютно всички българи, които последните няколко месеца бяха принудени да си плащат, за да ходят на работа, да правят тестове, да се вакцинират принудително. Както многократно вече стана ясно, зеления сертификат беше въведен не заради друго, а за да стимулира принудителната вакцинация. Предпоследна стъпка и фаза преди задължителната вакцинация. Силно се надявам решението на Конституционния съд да излезе бързо и да е в наша полза. Това вече остава единствено само от компетенцията на конституционните съдии. Депутати, от кои парламентарни групи подкрепиха вашата подписка? От Има такъв народ и ГЕРБ. Колко депутати от Има такъв народ и колко 18 от депутати от Има такъв народ, 17 от ГЕРБ и 13 от Възраждане. Всички от Възраждане. Практика цялата група на Възраждане.